сега Венко ще ви разкаже вица. Това е един от любимите ме. Вица за вълка, който паднал в капан. Ти сериозно ли на масата такъв вица разказва ми се? Ами да. Айде, отвори сме пушката. И паднал вълка във вълч капан, такава яма. И вътре много животни. Всичките се хванали. Включително и лъва и той. И по едно време вълка много се запръцкал и паднал. Вълка е издавал казал, кой пръдна? Вълка казал, аз. И вълка казал, супер. Супер.